Здравейте и благодарим, че отделихте време да гледате това видео. Днес ще говорим за обучителните затруднения. Обучително затруднение е състояние, което продължава цял живот. То влияе върху начина, по който човек възприема информация, усвоява нови знания и общува с други хора. Това означава, че някои хора може да се нуждаят от повече време, за да разберат определени неща. Може да им е необходима информация, поднесена по по-ясен и достъпен начин. Освен това, те може да се нуждаят от подкрепа в ежедневните си дейности. Обучителните затруднения се проявяват по различен начин при всеки човек. Някои хора се нуждаят от минимална подкрепа, други може да изискват по-сериозна помощ в ежедневието си. Хората с обучителни затруднения могат да живеят щастлив и пълноценен живот. Въпреки това, те често се сблъскват с здравни неравенства. Това означава, че здравето им може да е по-влошено в сравнение с останалите хора. Достъпът до здравни услуги понякога е по-труден за тях. Понякога здравословните им проблеми остават незабелязани или не се лекуват на време. Затова е много важно хората с обучителни затруднения да бъдат регистрирани при своя личен лекар. Това се нарича включване в регистъра за обучителни затруднения. Регистрацията помага на лекарските практики да установят кой може да се нуждае от допълнителна подкрепа и гарантира, че всеки получава подходящи и правилни грижи. Хората, включени в регистъра, получават покана за безплатен годишен здравен преглед. Този здравен преглед е от голямо значение. Той дава възможност да говорите за здравето си, да установите евентуални проблеми на ранен етап и да планирате как да поддържате доброто си здраве. Здравният преглед не е тест и няма от какво да се притеснявате. Това е приятелска и неформална среща. Лекарят или медицинската сестра ще ви изслушат внимателно и ще ви отделят достатъчно време. Ако подкрепяте лица с обучителни затруднения, можете да помогнете, като се уверите, че са включени в регистъра за обучителни затруднения при личния лекар, ги насърчавате и подкрепяте да посещават годишния си здравен преглед, им помагате да разбират информацията, свързана с тяхното здраве. Заедно можем да допринесем за намаляване на здравните неравенства и да помогнем на хората да живеят здравословно и пълноценно. Благодарим ви, че ни изслушахте!